work it, make it, do it. Makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. Аз съм Дани 123 и това е първи епизод от проекта Minecraft Winter House. Днеска аз съм на един пуст остров и ще ви покажа моята къща. Това тук е маса голяма. Този път няма да има малки маси, защото просто острова е малък и няма да си място. И тук е кухнята. Тук има две печки. И тук има един стол, на който можете да се седите, ако искате. Това тук е отделна стая с стол и лаптоп. И точно лаптоп е там сигнална плоча и картина съм сложил да се формира като лаптоп. Да изглежда поне. Така, сега отиваме към стаята. Тук има едно двойно легло, два съндъка отстрани, едно единично легло и един съндък отдясно. Това тук е камината, защото, нали, все пак е зима, трябва някой да ги топля. И общо взето е това. И аз бях Дани 123, лайквайте, коментирайте и се абонирайте за канала ми и до скоро!